Семената, тук преместих далята, защото петунията не ми се хвана, не знам защо. Аз не знам май защо, но както и да е. Няма значение, тук ми е далята, сложих семена. Даже още малко ще поръса. Тук ми е петунийката. Сега ще ги захлупя с фолио и ще ги сложа на топло, защото вънка все още даже днеска духа много гаден вятър. И ще ги прибера. Тук бях си сложила семената. Сложих си пръста. Тук си сложих пръста. Пръста ми е за балконски цветя. Реших този да не го изхвърлям чувала, но да си го използвам за разсади само. И да видим какво ще стане. Тъй като ми свърши фолиото, сложих нейлонова торбичка. Търпих етикета както трябва. Вижте тук колко покълна има, гледайте какво става. И тук също залепих етикета на далиите. И сложих нейлонова торбичка.